Будя се една сутрин и излизам да пуша на терасата. Абе, нещо ми липсва, не мога да загрея веднага какво. Гледам към паркомястото ми. Джипа го няма. Не можех да паркирам в подземния паркинг на работа и се налагаше да го оставям пред офиса. Ужас. Това е автоджамбас. Как няма да се застрахова? И ти пише, че ти е откраднал колата. Как няма да се... Той ще се застрахова и застраховката ще си застрахова. Не му отговарям 8 минути, през които се чуи дали да не звънна в полицията и той пише отново. GL-ът ти е в мен, не звъни в полицията, изпадам в тежко недоумление. Отново сме ние GT Zone с поредицата Car Stories. Аз съм Дейвид. Аз съм Росен. И днес имаме невероятна история. Не забравяйте. Гледайте ни повече и лайк, шер, subscribe. И да се абонирате. Да, ти го каза. Днешната история е от Иван. Ами Андрей къде е? Познавам ги, много добри момчета, винаги поздравяват. Здравейте, казвам се Иван, на 32 от Добрич. Това е като тия срещите Познавам го. На анонимните алкохолици. Здравейте, аз съм Анонимец. Здравейте, аз съм Росен. На 27, 29 съм вече. Ти си на 29, аз съм на 27. Ти си на 28. И на 28 да съм, пак съм по-млад. На 32 от Добрич, но още от 19 годишен живея в София. Историята ми е малко странна, да не кажа абсурдна. Годината е 2020, март месец. COVID е в разгара си. Аз работя в IT сектора и всички бачкахме от вкъщи. Бах ти късметлията. Ти спомняш ли си в... Аз май 2020 работихме в сервиза. Аз мисля, че познавам това момче. Давай, продължавай. Смисъл, всеки от къщата си, не че всички колеги бяха в нас. Още ме базикат за диалекта ми и се застраховам с пояснения да не кажа някоя глупост. Реално, не знам за диалекта, но за правописът и двойка. Заплатата ми беше добра тогава, бях взел бонус няколко месеца преди пандемията и си купих кола. Слушай. Не е този Иван, който аз познавам. Кола, колко да е кола. Купих си GL 550 AMG. Не, той. Не познаваме такива богати хора. АМГ. Нали знаеш какво значи АМГ? Аз съм местния газар. I'm gay. Качинг! Както и да продължим с историята, ще решите, че редовно пътувам и затова ми трябва такъв автомобил. Ходя на работа, която е на 11 минути пешеходно разстояние. Добре, че не си е взел тротинетка. Истински мъж. Купих джипа, защото всички колеги ходеха с коли, ама с коли, не с джипове, камо ли апартамент на 4 колела. За жалост. Или за щастие не можех да паркирам в подземния паркинг на работа и се налагаше да го оставям пред офиса. Ужас. Един път скоба и 2 пъти вдигане от паяк. Интересното е, че са го дигнали. Узорен ли с този паяк? Ме накараха да осъзная, че ходенето пеша е в пъти по-ефтино и по-бързо от това да ходя с този рейс на работа. И по-здравословно. Ходенето е спорт, спорта е здрав. Само да ви кажа, че ако ходиш пеша има по-голям шанс да те удари кола, отколкото ако си в кола. Така ли е? Така е. Това не ти попречи на тебе да си в колата и да се удариш мантинела. Само да кажа, че не управлявах колата. Да, спешно. Фиша ми го доказва. За неуправление на МПС. Значи, като ми продаде баща му колата, каза, че има автопилот. Аз го тествах. Пандемията дойде и аз реших, че за 2 пъти годишно ходене до Добрич не си струва да имам кола. Правилно. Approved! By the way, включваме и чуждици. By the way, прибирах се веднъж до Добрич, пъленат. Хем е голямо, хем върви много. Пък колко харчи няма да коментирам. Снимките от господата униформени също няма да ги коментирам. И аз имам 3, не кой знае какво. Принципно аз имам само една, но пък аз ползвам Waze. Будали такива. Не разбирам нищо от коли, затова реших да не пускам обява в интернет, защото ще ме питат нещо по телефона и ще мълча като пуяк. Сложих бележка. Колата Мерцедес ли? Не знам. Сложил е бележка на GL 500? Па си написах долу номера на стъклото. За да не я дигнат. Да не я задигнат. Продава се и телефона ми. Други и без това не можех да кажа, ако ме питат. Продава си и телефона. Не, че... Продава се, и не. Бележката е написал, продава се и телефонния му номер. Точно. Разбрали? Да, пояснявай се, защото ако си продава и телефона заедно с колата, значи е доста ефтино. Друго и без това не можех да кажа, ако ме питат. Будя се една сутрин и излизам да пуша на терасата. Абе, нещо ми липсва, не мога да загрея веднага какво. Гледам към паркомястото ми. Джипа го няма.
по-добри момчета. Купили са го без да те уведомят. Ама това дали е в София? Може би е в София или в София. Или в Добрич. Добрич не крадат коли. Живея в затворен комплекс. Ясно, в София някъде живее. Няма как да съм паркирал другаде, не ходя до офиса, няма как и там да съм паркирал, остава само да са го откраднали. И докато се чудя на 112 ли да звъня, на домоуправителя ли, за да гледаме камерите, получавам съобщения по вибрато. От непознат номер. GL-ът ти е в мен, не звъни в полицията, изпадам в тежко недоумление. Ти представяш това като по филмите. И се оказва бившата му жена, която го откраднала. Представяш. И от тук надолу ще ви копирам кореспонденцията ни. Кореспонденцията ли е или кореспонденцията? Горе споменатия чат. Давай. Цитирам, GL-ът е в мен, не звъни в полицията. Кой сте вие и защо колата ми е във вас? Видях, че я продаваш и затова я взех да я Тука... Чули ме? Аре бе, чети ти. Това не ти Ами чакай, чакаме наргилето. Аз го чакам, ти нищо не чакаш. Готов ли си? Моля да чета. Давай. Ние сме отново, нека продължим историята на нашия Иванчо на 32 от Добрич с GL 500 AMG. Който е бил откраднат. Видях, че я продаваш и затова я взех да я пробвам. Ако ми я хареса, ще я взема. Как така я взе? Ключовете са в мен. Откраднах я. Ама, ако ми хареса, ще си ти я платя. Какъв мил крадец? Това е някаква шега ли, защото не ми е особено смешно. Виж сега, аз съм крадец на коли, но колите, които си вземам... То от Люлин, да знаеш. Които си вземам за мен, не ги крада, купувам си ги. Взима ги за тест драйв, момчето. Правилно. Approved. Не се притеснявай, няма да открадна. Просто мразя да се занимавам с лъжливи продавачи. Кажи сега, има ли някакви проблеми джипа? Не му отговарям 8 минути, през които се чуе дали да не звънна в полицията и той пише отново. Не си мисли глупости да звъниш в полицията. Телефонът, който ти пише, не могат да го проследят. Ай, той се е застраховал. Той е автоджамбас. Как няма да се застрахова? И ти пише, че ти е откраднал колата. Как няма да се... Той ще се застрахова и застраховката ще си застрахова. Помисли. Ако гледате колегите от SDI, джипът ти гарантирам, че няма да го намерят. Представи си, че не е откраднат, ами отвлечен. То не е същото? Не. Отвлечен е като е временно и искат подкуп. Откраднат е, когато не възнамеряват да ти го върнат. Значи ще има условия, добре. Само, че ако изпълняваш условията, аз ще ти дам откупа, а не ти на мен. Айде дръж се малко адекватно. Няма да ти се моля да ти купя умрелия джип. Извинявай, но не всеки ден ми крадат колата и не всеки ден си пиша в 8.35 с крадеца. Реално, това е. Принципно, очаквах да станеш по-късно и се надявах да не те събуди съобщението в Viber. Ама, той има и съвест. И съвест да не го събуди човек. Евала. А ти откъде ми имаш и номера? Вече наистина бях бесен и не мислих изобщо, че може наистина да иска да купи колата. На предното ти стъкло има бележка, продава се и телефонния ти номер. Аз съм крадец, не Джеймс Бонд, стегни се малко. Не ме вълнува какъв си, искам да ми върнеш колата веднага. Чакай сега, ти нали я продаваш? Да, дай да я купя. Само ми кажи дали е имала проблеми с DPF, гера, пневматиката, соленоидите, на скоростите, нещо по мотора? Пневматиката на тия коли е най-проблемна, само да кажа. R-класите най-страдат от това. ML-ите и GL-ите. Точно едно. Ти защото имаш от всичките? Не, защото работех в сервиси. Там идваха само такива. Шефа ни имаше такава. Факт. Жуби, много добър човек. Аз съм IT, не майстор, тези думи дори не съм ги чувал. Добре, айде, по-лесно ще задам въпроса. Имало ли си някакви проблеми? Не. Ето, че не било толкова трудно, ще го взема. Ти вече си го взема. Ще ти дам парите други ден. Не дей да ми остроумничиш. Утре тук вече ми написа час и адрес, на който да ида, за да оправим документите, и дойде някаква жена, направи ги пълномощно, даде ми една част от парите кеша, другата по банка и това беше. Послепис. Като се върнах в нас, на паркомястото ми имаше оставен черен плик с всичките ми неща от колата. Евала за кое? Такива крадци да има. Да. Не знам кой е крадец, ако гледаш това. Евала. Евала е турска дума. Евала е чуждица. Евала. Не.
Прекрасна история, може би това ми е топ, на първо място в топ 3 от историите до момента. Да, всъщност да, в топ 3 е. Топ 3. Ти, защото другите истории не ги помниш. Не, аз от тези, които помня. Защото аз съм ги чел, ти не си ги чел. Помня едната, която някога ще бъде излъчена, защото тя е за черешката на тортата. Няма да казвам каква е, но тя ми е топа на топ. Това беше всичко от нас, скъпи приятели. Лайквайте, шервайте, Сабскрайбвайте, не крадете, а купувайте. коментирайте и бъдете като този крадец. Всъщност не бъдете като... Ако ще сте крадец, бъдете като него, но... Да, ако сте IT, бъдете като Иван. Купете си GL. Какво? Да, купете си джел. Всъщност да, това е много добра кола. Това беше. Благодарим ви. Чао. Ще го разбия. Ама ще го разбия като самолет в небостъргаче, така ще го разбия. Аре бе, Росене! Аз съм готов, дайте ми да чета. Ти ли ще четеш, добре? Не. Разбира се, че няма да чета аз. Рек. Ракия 1, 2, 3, ракия 1, 2, 3. Проба. Едно, две, Готов ли си, Росене? проба. Да.